Трета награда в раздел пиано категория 2 за Лиляна Динева. Поощрение в раздел пиано категория 2 за Валерия Манева. Диплом за трета награда в раздел струнни инструменти категория 1 на Венета Бичовска. Трета награда, раздел струнни инструменти категория 1, Симона Станоева. Поощрение в раздел струнни инструменти категория 1 за Биляна Самаринова. Поощрение в раздел струнни инструменти категория 2 на Антонета Баликова. Втора награда, раздел струнни инструменти категория 3 на Георги Димитров. Втора награда в раздел медни духови инструменти, категория 1, Димитър Колев. Втора награда. Диплом, трета награда в раздел медни духови инструменти, категория 1, на Лора Георгиева. Трета награда, раздел медни духови инструменти, категория 1, Николай Геров. Трета награда, раздел медни духови инструменти, категория 2, на Ивайло Георгиев. Втора награда, раздел класическо пеене, категория 2, на Илона Иванова. Трета награда, раздел класическо пеене, категория 2, Полина Димитрова. Поощрение, раздел класическо пеене, категория 2 на Ралица Анкова. Диплом, втора награда, раздел класическо пеене, категория 3 на Дима Димитрова. Втора награда, раздел класическо пеене, категория 3 на Аделина Галова. Диплом, трета награда, раздел класическо пеене, категория 3, Ива Бизева. Поощрение, раздел акордеон, категория 1, Самуил Павлов. Диплом, трета награда, раздел акордеон, категория 2, Петя Петрова. Поощрение, раздел акордеони, категория 2 за Мартин Бадалян. Поощрение, раздел акордеон, категория 2 за Павел Манчев. Втора награда, раздел акордеон, категория 3 на Григорий Илиев. Втора награда. Втора награда, раздел акордеон на категория 3, Явор Христов. Айде, Дево, поздравяй! Да се види, да се чуе. Трета награда, раздел акордеон, категория 3, Мария Монова. Амичетата си знаят. Трета награда, раздел акордеон, категория 3, Деница Денчева. Поощрение, раздел акордеон, категория 3, Красимир Петков. Втора награда, раздел баян, категория 2, за Мартин Гишковски.